Това видео представя ажурна плетка с много модерната в момента мрежеста структура. Това са снимки на дрехи, изплетени с подобни на тази плетка. Характерното за всички е, че дупките са равномерно разпределени през цялото платно на плетката. Последната е на американската актриса Риз Уизърспун. Тази плетка е с средна прозрачност, плете се с един основен ред и 3 реда лицева плетка, които се повтарят с отместване. Броят на бримките на мострата е кратен на 3, плюс 4 крайни бримки за двете страни. В края на видеото ще обясня особеностите на плетенето и в кръг. Започваме от лицевата страна. Първи ред от лицевата страна. След двете крайни бримки правим свивка от тези 3, като от 3 стават 2 последния начин. Подхващаме първите 2, но изплитаме само първата, втората се премести отдясно, изплитаме третата и първата я прехвърляме върху тях, след което правим наметка. И продължаваме по същия начин. Свивка 2 от 3, наметка. Свивка 2 от 3, наметка. И продължаваме така до края на реда. Във втори, трети и четвърти ред се плете лицева плетка, лицево от лицевата страна, опаково от опаковата и ще се срещнем на пети ред. Пети ред от лицевата страна. Тук правим отместване една бримка, изплитаме лицево, след което повтаряме това, което плетахме в първи ред. Свивка 2 от 3, наметка. Свивка, наметка. Свивка, наметка. И продължаваме така до края на реда. В 6, 7 и 8 ред се плете лицева плетка, опаково от опаковата страна, лицево от лицевата страна. При плетене в кръг разликата е в редове 2, 4, 6 и 8. Там всички бримки от началото до края на реда се плетат лицево. Тази лаконична ажурна плетка с нежна балансирана структура ще придаде луксозен вид на всяка дреха, изплетена с нея, и е идеален избор за лятото. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!